Здравейте, скъпи приятели! С вас е Стояна, Къде ми е щастлив живот и днес е един дългоочакван лайф от вас на тема Какви са уроците на душата? Защото знаете, че аз съм ментор в системно развитие на личността и на бизнеса и освен коучинг NLP, ние голяма част от нашата школа сме посветили на констелациите, също така и на кармичните преработки. Имаме уникално обучение, което започва само след няколко дни, то се нарича Пъти на душата. В това обучение, в 37 лекции и съответните практически занятия, вие ще разберете наистина какво иска вашата душа. Ще разберете как наистина да се свържете с вашата душа, да откриете вашата мисия, да откриете мисията на рода, защо сте се появили вие точно в този род. Ще разговаряте с вашите ангели, с вашите архангели, ще разговаряте с душите от светлина, които са се появили по вашия път и какво точно трябва да научите от тях, както и ще се изчистите от всякакви чуждородни енергии, защото вътре има уникален, уникална техника, която се нарича лилавия пламък, чрез която вие се освобождавате от всякакви същности, които са прилепнали към вас. Вътре в този тренинг ще работиме с вашата сянка. Защо вашата душа е решила да се прояви чрез вашата сянка? Каква е вашата мисия всъщност най-накрая? Кои са правилата, които вие носите от миналите си животи? Също така в това феноменално обучение ще се разбере защо вие, какви клетви, какви само проклятия сте взели от предишните животи, не само от предишните, от сегашния живот, от отробата на вашата майка и защо вие живеете всъщност живота, който живеете. В това обучение ние се срещаме с нашите наставници, срещаме се с нашото вишо аз. Имате седем видеа вътре в него за работа с архангели и с вишите архангели всъщност. И изобщо на всички препоръчвам това обучение. А в края на месеца също започват и основи на констелациите. Който не го е минал, просто минете, купете го това обучение, защото то наистина променя животи. Значи при мен, ако две обучения си купите изобщо някога, те трябва да се основи на констелациите и второ трябва да бъде пътя на душата. Добър вечер на всички. Много въпроси получих от вас. Ще отговоря на всеки един от вас. Темата е много важна. Каква е, какъв е точно урока, който трябва да премине моята душа? Защо постоянно ми се случват някакви хора да се държат по някакъв начин? Защо имам някакви а, такива преживявания, които аз не мога да ги осъзная? И по какъв начин аз трябва да започна да се държа, за да отработя живота в тази реинкарнация? Тъй като знаете, че ние между другото, имаме различни превъплъщения. Не знам доколко вие сте наясно с езотериката. Аз, понеже уча езотерика в различни школи, много неща знам. Даже ще направя скоро собствена школа по езотерика, тъй като знанията са ми на много високо ниво. Но днес искам да бъде практично за вас. За това, скъпи приятели, днес ще работиме върху това, кои са уродците на моята душа. Аз съм събрала около 25 въпроса, накрая ще отговоря на всеки един от вас. Може да задавате въпроси и вие. Много е интересна темата, защото ние повечето сме неосъзнати. Ние мислиме, че това, което виждаме тук и сега, това е истината. Ама това не е истината. Те има много паралелни реалности, в които ние се проявяваме. Освен това, душата се появява. Тя в един момент решава да премине в друго измерение. И колкото повече информация вие знаете, колкото повече инструменти вие владеете, вие всъщност започвате да спирате да се страхувате от смъртта. Вие всъщност започвате да разбирате другите души от светлина, какво искат точно да ви кажат и защо са избрали, вие сте избрали точно по този начин другите души от светлина да се държат към вас. И вие всъщност разбирате духовната психология, която за разлика от класическата психология разглежда нашите травми по съвсем различен начин. Ако ви е интересна тая тема, аз мога да направя целия месец няколко лайфове. Мога да ви направя за душите близнаци, примерно пламъци и близнаци, ако ви е интересно. За кърмичните връзки мога да ви направя. Аз съм много голям експерт в а, тази материя, така че всякакви теми, които са ви интересни за преражданията, за кармата, за душата, за отработването, за майка-баща, силата на рода, защо съм в този род, защо това го преживявам, защо конкретни неща ми се случват. Мога целият месец да го посветя на това и ако ви е интересно, разбира се, аз мога да ви направя много лайфове, които съдържат, както знаете, моите лайфове съдържат безценна информация, тъй като аз съм много голям експерт в тази област. Така че ще ви помоля, напишете каква е вашата тема, която в момента ви интересува, защото съм решила... Целият месец да бъде посветен на лайфове. За рода, за кармата, за душите, които са, примерно, души близнаци. Защо конкретни неща ми се случват? Как съм решил точно това нещо да го а, изманифестирам и да го преживея? Аз не искам да го живея като личност, обаче моята душа избрава конкретно нещо. Ако това ви е интересно, просто напишете ми, за да го сложа като тема и да ви направя още 3-4 лайфа в този месец. Темата е изключително интересна. Благодаря ви, ментор Систояна. Благодаря. Ние сме души от светлина. Първото нещо, което искам да ви кажа, което много от вас не разбират, е просто, че когато ние сме в царството на любовта и на светлината, там. Виждате ли ме? Там всичко е любов и светлина и в един момент всъщност там няма развитие. Кармата и душата. В един момент искам да разберете, че когато Бога, или както го разбирате, решава да изпрати различни нейни частици да придобият различна опитност, за да може всъщност Вселената да се разширява. Виждате ли ме в момента? Напишете ми плюс, че ако ме виждате и минус, че ако не ме виждате. Да, много е силна енергията в момента. Вие го усещате. Да, виждам, че прекъсва. Напишете ми в момента дали, го виждат, дали ме виждате или не ме виждате, защото това е много важно. Сега, значи първо имаме една безкрайна душа от любов и светлина която обаче желае да се разширява. Значи Вселената желае непрекъснато да се разширява. И, и ние ако не разбираме, че е, основната е, функция на Вселената е да се разширява, ние не може да разбереме защо ние преживяваме различни опитности. Значи Добрия Бог е решил в един момент да се раздели с частици от своята душа, и тези частици и болка. Има високо, има и ниско. Има, какво да ви кажа, студено, има и топло. Има морета, има и планини. Разбирате ли? Много е ценно вие да разберете, че вяват неща, които са противоположни на любовта. Когато вие когато вие сте дошли на тази планета, вие сте избрали да се проявявате по различен начин. Пак казвам, на тази планета има болка, има страх, но на тази планета има любов, има и благодарност. На тази планета има високо, има и много ниско. На тази планета има а, гори и планини, но има и пустини. На тази планета има много високи вибрационни изживявания, но на тази планета има и много така негативни преживявания. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате, че всъщност нас са ни изпратили на тази планета, за да може ние да повишиме нивото на вибрации на самата планета. Тоест, ние като същества тук трябва да разбираме дуалността. Едновременно да разбираме любовта, благодарността, високата вибрация, но да осъзнаваме, че на нас са ни присъщи и така наречените негативни ниски емоции. И ние винаги правиме избора от двете крайности, които са в Вселената. В Вселената винаги всичко идва или от светлината, или от липсата на светлината, т.е. от болката и на страха. Избора от сега. Трудностите не трябва да няма да ги приемаме тежко. Но ние имаме три основни кармични, три основни кармични партньори. Първия кърмичен партньор, това са нашите родствени души. Това са души от светлина, към които вие изпитвате а, безкрайно, безкрайно а, любов и привличане. Например, случва ли ви се, случвало ли ви се да видите хора, на които много им се радвате, на които много им се възхищавате. Случва ли ви се да идват хора, които вие изведнъж изпитвате силно привличане? Това са хора, които са от вашите сродни души. Много от въпросите бяха как да разбера, че аз в момента комуникирам с родна душа. Ще го разберете по лекотата. Ще разберете, вие 5 минути говорите с 100 човек, обаче имате чувството, че се познавате от панти века с този човек. Вие имате чувството, че с този човек летите на криле, колкото и години да не сте общували с него. 5 минути с него ви се равняват на 10, 20, 100 години. Все едно. Много от вас ми пишат Стоя на едно те познавам от Панти века. Нищо чудно, ние сме сродни души. Най-големият Григор, всъщност това е родовия Григор, за това, който все още не се е записал, запишете се на констелациите, най-успешното в България. Обучение за работа с рода, с агрегорите. Много е важно да се запишете на обучението за констелации. Защото на нас, на 90% всичко в нашия живот, всъщност. Това е родовата структура. 90% от вашите чувства, от вашите емоции, 90% от сценарите, които вие проявяват, те идват от вашата родова структура, но вие не го разбирате. Другия вариант е хора, които са ваши кармични партньори. Кармичните връзки са всъщност връзки, в които вие към този човек изпитвате много силно привличане, обаче а, нещо непрекъснато ви отблъска, вие непрекъснато имате претенции към този човек. Най-често искам да разберете, че това са майката, бащата, това са вашите деца, това са вашите партньори, много често това са всъщност и нашите приятели. Хората, които вие каквито и е преработки да правите, хо-поно-поно, благодарности, всичко сте чули, писма сте им прописвали, обаче не може да преработите отношенията си с тях. Това означава, че вие имате кармична връзка, т.е. кармични отношения, които трябва по правилен начин да се приключат. А, кармичните връзки, вие самите може да ги приключите, другия човек може да не е съгласен, но искам да разберете, че това идва от предишни а, ваши животи. Особено с вашата майка мога да ви обясна, че силно на 50% повечето от вас имате кармични връзки. И имате кармични такива незавършени Връзки, това се казва кърмичен възел, който вие може да отработите. Който няма книгата Силата на рода, вземете си я, защото в нея аз ви давам примерно как да приключа кърмичен възел. Всичко за майка ми и баща ми, как да разбера с родовите сценарии, така че се надявам, че всички от вас я имате тази книга. Сега, в момента всички, които поръчате книга, каквато и да е, до 10 май, ще получите безплатно законите на живота уникален вебинар на стойност 100 лева. Така че ще ви пуснем линк, вземете си каквато и да е книга, но аз предпочитам да си вземете силата на народа и ще получите този живото променящ вебинар като подарък от мене. Може ли кармична връзка с колежка? Разбира се. Аз съм се могъш също. Да, там също я давам тази практика. Но вземете си книгата, за да вземете самото обучение. Това е много ценно. Ако дали кармата, която мислим едно и също и казваме едно и също. Карма всъщност е закона на любовта. Повечето от вас не разбират какво е кармата. Кармата е закона на причинно-следствената връзка. Когато ние като души от светлина вече ви обясних, че ние сме се родили тук, за да може голямата душа всъщност да започне да се разширява чрез нашите дуалности. Да може душата да разбере какво е злоба, какво е ненавист, какво е гняв, какво е страх, защото в Божественото царство всичко е любов и светлина. А всъщност Вселената може да се разшири единствено на база на тия дуалности. Напишете ми, поснете ми сърчеце или плюсче, ако разбирате, че ние не сме случайно тука. Вероятността вие да се родите едно на 7 милиарда. Дали е някаква случайност? Не е случайност. Вселената има нужда, точно от вас, вие да изпитате различните чувства, различните емоции. И въпреки всичко, което ви се случи, вие, вие да, из, да изберете любовта. Стояна, точно така се чувствам, че има между мене и майка ми, и сина ми. А, как да я променя? Иво, земи си книгата книгата Силата на рода и към нея ще ти подаря курс за 100 лева, който се казва Законите на живота, за да можеш да го отработиш. По принцип, който иска по-дълбоко да работи със себе си, започва курса по констелации, който е обучил над 2000 човека, които наистина промениха техния живот. Това е за работа с нашата родова система. Започва и курса, който се казва Пътя на душата. Всички, които ме питате, какъв е смисъл аз да съм тук? Защо съм избрал конкретен партньор? Защо ми се случват такива неща? Как да извика моя наставник? Усещам, че в мене имам чужди влияния. Как да се освободя? Искам да разбера за Ангели и Архангели в... Пътя на душата ви давам 37 авторски видеа, 7 от които са за работа с архангелите, как да получа ангелска подкрепа. Останалите видеа са как да се свържа, да си взема енергията, как да изчиста моето тяло от всякакви същности, които всъщност а, влизат в мене, чужда енергия, как да разбера каква е моята мисия, как да се свържа с рода, с наставниците си, как да се свържа с моето више аз. Всичко това го има в а, уникалното обучение, пътя на душата. Добре, аз със сигурност искам с майка ми кърмични възли. Добре, или се запишете на констелация, или си вземете книгата Силата на рода. Там давам цялата технология. Добре, сега пристъпваме веднага. Добър вечер на всички. Пристъпваме веднага към темата какви са основните уроци на душата. Вие може да имате един урок в това превъплъщение, два или три от тези урока, които ще кажа. Искам всеки да може да си отговори, да бъдете честни към себе си. Вашите отговори, мене няма да ми повлияят на моя живот. Аз искам да бъдете честни към себе си и да си отговорите на всеки един от тези, колко съм ги написала, 14 урока. Кой е точно моят урок, който в това превъплъщение може да бъде полезен за мен? Пак казвам, че пускам две уникални обучения. Първото е Констелации, в което ще работите с майка, баща, родова система предишни реинкарнации, второто е пътя на душата, в което ние работиме с чуждеродни енергии в мене, в което ние работиме с моята мисия, връзка с вишто аз, връзка с моите ангели, как да се науча, кои са моите наставници, какво иска да ми каже душата, как да разбера защо страдам в този живот, как да разбера каква е моята мисия. Всичко това го давам в уникалния курс Пътя на душата. Ако не сте го минали, ще ви пусна линк да се запишете. Който иска констелации, напишете констелации. Който иска пътя на душата, напишете. Аз минавам по същество на основните уроци, които вие трябва да освоите и да разберете всъщност в тази реинкарнация вашата душа какво точно трябва да научи. Първият закон, това е, нищо не ми принадлежи. Защото повечето от вас, вие се вкопчвате в хора, вие се вкопчвате в събития, вие се вкопчвате в материални блага. Много пъти съм ви казвала за тази божествена заповед, не си правете идоли и комири. И това въжи във всичко. Въжи до парите, въжи до религията, въжи за мъже, за деца, за личности, за позиции, въжи за абсолютно всички. Значи, когато ние е, взимаме нещо, което смятаме, че е по-важно от нас, слагаме го като икона и почваме да му се молиме, ние в един момент е, нарушаваме основен божествен закон. И при много от вас най-важна е първата мисия на душата че нищо всъщност не ми принадлежи. Че ние всъщност тук може да вземеме само жизнен опит. Много пъти ви казвам, ние сме гости, вземете материалните блага, записвайте се на обучения, идвайте при мене на духовни пътешествия. Но най-важното е да не се вкопчвате и да не давате вашата енергия на материални блага, да служите на някакви неща, които не са важни, да и да поклонничите на мъже, на жени, да ги слагате като икона и да им се молите. Поснете ми сърчица или плюща, ако разбирате, че първата мисия на душата е нищо не ти принадлежи. И искам да ми напишете за кой това в момента е важно да го мине като жизнен урок. Защото повечето от вас не си признавате, но когато вие не виждате критично и реалистично, не го осъзнавате и слагате някакви хора, дет нещо ще ви кажат, слагате някакви идоли и комири. Посвещавате си целия живот на парите, на децата, на мъжа ви, на бившия, на свекървата, на майка ви. Слагате ги в култ. Вие всъщност вашата душа я потискате. Няма как да бъдете щастливи хора, ако не разбирате, че на тебе нищо не ти принадлежи. Нищо не ти принадлежи. Поснете ми сърчице или че това е първия закон. Вие може, от една до три мисии да имате в тая реинкарнация. Това е много важно, за това го правя този лайф. Това е за мен лична правова страна на всяка душа да следва нисък вибрационен университет. Имаме инструменти. Аз ви давам инструментите. Ако искате, ме следвайте. Ако искате, си купувайте обучения. Ако искате, не ме следвайте. Аз съм в мисията си, разбирате ли. Аз просто съм в мисията и ви споделям божествена информация, която няма откъде да я чуете, няма откъде да го видите. 37 лекции за душата, заедно с практики. По света не може да намерите нещо, което струва 250 евро. Аз ви обещавам, защото аз съм била на най-скъпите ментори и знам какво давам. Знам как моите обучения всъщност, всъщност преобръщат живота. Все пак живееме в материален свят. По-нататъка имаме и такива, но важното е материалният свят да не го слагате в култ. Защото много от вас на този материален свят, разбирате ли, колкото повече и до поклонничите на парите, примерно вие работите на три работи и взимате от всичките по хиляда лева, съсипвате си здравето и пак нямате пари. Поснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате, защото много от вас Издигат парите в идеал, а не го разбирате, че вие може да имате пари без да им се кланяте, без да го издигате в идеал. Вие може да имате мъж, жена, съпруг, деца, без да го издигате това нещо в идеал. Ето, аз нямах дълго време деца, защото за мен това беше най-важното ти да имаш деца. То е всичко, което ти идеализираш, ти го поставяш над Бога и над себе си и всъщност ти точно това нещо не може да го имаш. Сега съм се посветила на себе си и започвам. Браво, Галч, ще ти се получи. Това е много, много ценно, защото вие не разбирате, че а, дори да обеценявате парите, много от вас ми казват, а, за мен парите не са важни, обаче аз работя на 4 места за 1000 лева. И как да не са важни, като ти си отдаваш 80% от жизнената енергия на парите? Прекрасница си ти, променя живот и благодаря. Вярвам, че единствената цел на, на живота е да припомним кои сме ние. Точно така. Добре, това е първият урок. Ако това е урока за вас, просто си го запишете. Безплатен вебинар ви правя, много дълъг ще излезе, обаче искам вие да вземете вашата лична трансформация безплатно. Втората точка, която е като урок на душата, е, че всичко, което правя, трябва да бъде в полза на обществото и на Вселената. Ето, вяра пише Бог е над всичко. Точно така. Обаче много, които хора слагат Егото и Аза над всичко. Те пък от друга страна не разбират, че те трябва да са проводник и всичко всъщност да правят в полза на обществото. Ето аз защо ви се включвам два-три пъти седмично и ви правя безплатни видеа по два часа. Защото аз съм просто в своята мисия и това, което аз правя е да подобрявам вашия живот чрез тези скъпоценни знания. Бог е над всичко добре. Сега се включвам чудесно. Поснете ми сърчице или плюс, ако разбирате, че ако вие поставяте себе си над всичко, вие тогава не може да сте в правилния системен подход. Защото това, което вие правите, то трябва да има полза за обществото, за да може да правите нещо, което да не е в полза на системата. Вие всъщност сте една ракова клетка, която е срещу системата. Искам пари, имам време. Значи тия пари, които ги искаш, Екатерина, трябва по такъв начин да ги дадеш на си. А, че хората, да, малко прекъсва, нищо, вие трябва да имате търпение. Учете се на търпение. Значи това, което вие давате на обществото, то трябва да има стойност. Защото ако вие го правите единствено за да удовлетворявате вашите вътрешни потребности, вие не давате стойност на обществото. Пуснала съм уникален проект, който се казва Експерт за милиони. Вземете си го него, за да разберете, че всъщност всичко, което вие правите, трябва да бъде в полза на обществото. Никой няма за цел да задоволява вашите лични претенции и вашите лични липси. Вие сами трябва да си задоволите липсите и претенциите и да давате полза на обществото. Така, а, втората, Божа заповед. Всичко, което говоря е според Божите заповеди. Експерта го искам, вземете си го. Добре, третия урок, това е, че кармата, това е индивидуално преживяване. Запишете си, ако урока, който трябва да научите в момента е, че кармата е индивидуално преживяване. Защото много от вас не разбират, че всъщност аз съм отговорен за целия си живот. И кармата, това е причинно следствената връзка. Напишете ми в коментар дали разбирате всъщност какво е кармата, защото много от вас се стресират, потискат, не могат да разберат ден ли е, нощ ли е, кармата иска да ме накаже, няма такива филми. Кармата е закона на любовта. Там, където ти не си реагирал с любов към себе си, към Бога, към другите, всъщност закона на любовта ти дава още един вариант, още един случай ти да реагираш с любов, приемане и благодарност. Значи там, където вие не сте реагирали с любов, с приемане и благодарност към Вселената, към себе си като личност или към друг човек. Добрата вселена от любов към вас, т.е. кармата е закона на любовта, ще ви даде още един шанс вие да преживеете подобна ситуация, за да може да се поправите. И то път да не реагирате от болка и страх, а да реагирате от любов, от приемане и благодарност. Поснете ми сърчице или плюще, ако го разбирате този кармичен закон, защото за много от вас, скъпи мои души от светлина, тази реинкарнация е точно за третото правило. Гледайте в момента дали първото правило е актуално за мене, нищо не ти принадлежи, трябва това да го научи. Дали второто правило е за мене, всичко, което правя, трябва да бъде в полза на обществото, а не към мене като егоист. Третото правило. Дали разбирам, че кармата всъщност аз съм отговорен за причин-следствената връзка. И някъде аз не съм реагирал с любов, с приемане и с благодарност. Или към себе си, или към другите, или към света. Много от вас ме питат защо непрекъснато ми се случват едни и същи неща. Отново чуйте третия принцип. Там, където вие лично не сте реагирали, не сте благодарен, не сте приели това, което Вселената, хората или вие като лично сте си дали, добрата Вселена от любов към вас ви го дава още един път да го преживеете, за да го разберете най-накрая. Да видите любовта в него и да бъдете признателни, да бъдете любвеобилни и да бъдете благодарни. Това значи карма. И в кармата няма нищо лошо и никой не се опитва да ви наказва. Вие сами се наказвате, защото не разбирате моята душа, къде е в еволюцията. Точно затова ви го правят тоя лайф. Тойя е лайф е безценен. Тойя е лайф аз трябваше да го пусна на обучение за 1000 лева, но аз ви го пускам безплатно от любов към вас, защото аз искам да ви служа, защото аз осъзнавам всичките кърмични принципи. И продължаваме нататъка. Следващия закон е закона на обучението, че аз винаги във всяко мое прераждане трябва да се обучавам. И нещата, които ги преживявам, аз не трябва да ги приемам като наказание, а трябва да ги приемам като обучение. Т.е. какво аз мога да науча, как мога да се разширя, как мога да служа на другите, как мога да го погледна към любов, как мога дори най-тежкото наказание, което аз мисля, че ми се случва, трябва да мога да го погледна през очите на любовта. Пуснете ми сърчице или плюща, ако го осъзнавате, защото повечето от вас не се обучавате. Аз ви давам безплатни възможности, най-добрите обучения в България и в света. Ние сме най-голямата школа по коучинг в България, с най-много обучени треньори и хора. Най-ефтините обучения, признати сме световно, от хистез ви пуснах сертификат. Всичко, което ви казваме, проверено, всичко, което ви казваме, точно точно така. На вас вие трябва просто да го вземете, да го разберете и да го пречупите през своята опитност. Разбирате ли? И ако вие вече сте в състояние, да, аз съм с отворен мозък, да, аз наистина желая да се обучавам, ще ви пусна линк за констелации, майка, баща, родова система, което е 90% от нашата карма. Ще ви пусна и линк всъщност за душата, защото там са акашови записи, ангели, архангели, вишото аз, който иска просто купете си ги тези обучения, за да може да го отработите. До кога ще седите на безплатното и до кога ще седите на ефтиното? Вие заслужавате знания, които ще разширят вашето съзнание. Така че четвъртото е, че душата идва тук да се обучава и всяка ситуация всъщност за нас е обучение. Ако вие на ситуацията гледате а, като на мъка, вие проектирате и ще преживявате още мъка. Но вие, ако се научите на ситуацията да гледате като на обучение, на някакъв урок, вие всъщност ще бъдете мъдър и опитен човек. Който е преживял уроците, научил е най-важното и от тук нататъка следва неговия драматичен растеж. Поснете ми сърчице или плюсчек, ако това го осъзнавате. Значи аз съм написала 20 урока, ние сме само на четвъртия. Смятайте колко информация, безплатен вебинар ви правя. Да, това е супер. Благодаря за, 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 за стойността, благодаря ти Пенка. Така. Пишете вашето осъзнаване. Прекрасна стояна, само твоите лайфове се обучавам. А, ти си велик оратор, ти си съвършенство. Ти си представител за богат опит и знания, бъди благословена. Благодаря ви всички. Искам да разбирате. Значи взимате си книгата Силата на рода. Дори безплатно да се обучавате силата на рода е нещо невероятно. Към нея в момента даваме безплатен вебинар на стойност 100, 100 лева. Значи 28 лева е книгата. Взимате и обучение за 100 лева. Направете си го този подарък, ако не може да си купите констелация или пътя на душата. Аз от любов към вас ви ги давам на безумно ниски цени, защото знам, че това ще ви промени живота. Добре, продължаваме нататъка. Следващия урок, който трябва да научи душата, това е отговорност. Че всичко, което ми се случва, е в благодарение на това, което аз. Съм си поръчал. И другите, които в този живот може да ми се виждат насилници, на трапници, отвратителна майка, ужасен баща, всъщност това са душите, които най-много мене ме обичат. Защото когато аз съм била в състоянието на любов и светлина, когато аз съм била в царството, нашия дом, божествен, там аз съм избрал да имам конкретни опитности. Колкото и да ви е странно, някои души искат да преживеят насилствена смърт. Колкото и да ви е странно, някои души решават да преживеят насилие. Това е, а, това е а, как да ви кажа, свободната сила на душата. Колкото и да не ви се вижда а, логично, обаче има души, които желаят точно по този начин да се развиват. И тези, които ви причиняват тези болки и страдания, всъщност са душите, които най-много ви обичат. Поснете ми сърчице, ако го разбирате, или ми напишете в коментар, ако не го осъзнавате. Защото знам, че това е нещо, което много малко хора, които не са на достатъчно високо духовно осъзнаване, могат да го осъзнаят. Разбирате ли? А, ние не можем да разбереме как може баща да бие детето си и да го обича. Ние не можем да осъзнаеме как може душа да избере да умре от рак на 5 години. Ние не можем да осъзнаеме как така душа ще се роди в Африка и ще реши да умре от глад на 7 години. И ние искаме да спасяваме на сила тези души, които по свободната си воля са избрали конкретна проявено си конкретен живот. Разбирате ли? И когато вие се отричате от вашия живот, т.е. вие казвате, аз не мога да бъда щастлив, докато има страдащи хора в Африка, аз не мога да приема, че някакво дете е решило да почине тая душа, да напусне планета на 5 години, 10 години или примерно аз да не мога да рода и детето да замине още като плод. Това всъщност е високомерие, защото ние не приемаме свободната воля на душите и това е много-много важно. От болката се учи. Добър ден, стояна. Имам въпрос. На какво се дължи различна сексуална ориентация в хората? Възможно ли е да е психическа травма? Ами има варианти да е психическа травма, обаче има варианти душата да е решила да получи разширение точно по този начин. Важно е какъв е вашия урок. Вашия урок вече ви казах, че приемане е безусловно, няма значение каква е сексуалната ориентация на човека. Любов, приемане и благодарност, че имате точно такъв човек с различна сексуална ориентация при вас, защото той точно ви учи на толерантност, нещо, което ние не притежаваме. А, така, свободната воля на душата избира какъв е урока за човек, който губи всички най-близки до него хора за кратко време в две години. Василка, запиши се на констелациите. Различен може да е урока. Урока трябва да бъде пускане и урока трябва да бъде доверие. Имам книгата Силата на рода. Замете си е всички и книгата Силата на рода благодаря ви много е важно всичко за което говорим тази вечер препращайте този лайф виждате, че енергията е силна на моменти прекъсва лайфа на моменти нямате визия но най-важното е и вие да приемете всичко това защото аз съм го подготвила с изключително а, а, така намерение вие да разширите вашето съзнание защото повечето сте като в мишката в клетката вие знаете това е правилно това не е правилно, това е бяло това е черно и живеете цял живот в тази парадигма. Това, не може да се каже, че е божествено възприятие. Всичко, което Бог е позволил, е правилно и вие не можете да разбирате какво е божествена справедливост, ако съдите през вашия 3D мозък. Разбирате ли? Защото много често в кармическите проявления, тук, ако някой е жертва, в предишната си реинкарнация, то човек е бил палач върху агресора, който в момента му агресира в този живот като жертва. Поснете ми сърчице или плюще, избягвайте да съдите, избягвайте да давате крайни мерки, защото никой не трябва да съди. Даже в Библията пише, а, преди да съдиш другите, виж гредата в твоето око. Нали така? Поснете ми сърчице или плюще. Едно от основните закони всъщност е ти да не изключваш никой от системата и да не го съдиш. Да пина малко вода, че тук голяма лекция се очертава. Така, продължаваме нататъка. Значи душата идва за обучение и следващото нещо, това е отговорността. Следващото нещо, за което говорихме, че ние трябва да приемем себе си, другите и живот. Казахме, че всичко е процес на обучение и че един от основните. Уроци, които вие може би трябва да обсъдите, това е отсъствието на претенции. Колко от вас имат претенции към околната среда? Колко от вас имат претенции мъжа ми е длъжен, детето ми трябва да бъде точно такова, колко от вас, а, значи майките, които имат деца са с увреждания, аз много добре ги разбирам. Ние искаме нашето дете да бъде някакво идеално, да се вписва в някакви норми, обаче детето е душа от светлина, което е дошло по точно този начин. Или ние искаме нашата майка да бъде велика, нашия баща да се прояви по точно конкретен начин, нашия партньор да ни дава там Някакви пари да ни купува чанти и да се държи. Обаче, вие не разбирате, че когато вие не поемате отговорност за себе си като душа, а прехвърляте тази отговорност и тези претенции върху някой друг, вие всъщност този друг го изключвате и изключвате себе си като елемент от системата. И вашия урок тук може да бъде аз да разбера, че аз съм идеален елемент в тази система и никой нищо не ми е длъжен. Браво, Пенка Христова, никой на никого не е длъжен. Аз имам пакета щастие в Котия, пет уникални а, книги с мандалите, имам подобрение в живота, благодаря. И аз ви благодаря, ще ви пусна и щастие в Котия, който иска да напише. Значи в момента предлагаме обучението за констелации, което е живото променящо, за да разберете защо майка ви, баща ви, бившия, децата ви, всички са така. И защо ви се случват конкретни неща. Това всъщност го учиме ние на констелациите. Може да го закупите това обучение. А който иска да се свърже с душата, с ангели, с архангели, с наставници, какво иска душата, защо съм приел чуждеродна енергия, как да отработа, защо ми е тая болест, това всичко ние го учиме в душата. Така че, който иска констелации, напишете констелации, който иска душата, душата и ви препоръчвам книгата Силата на рода. Всяка книга, която закупите, тя ще бъде с курс законите на живота, който всъщност много ще ви помогне в този живот. А който иска цяла година аз да ви бъда ментор, мога да ви предложа нашата VIP академия на цена 580 лева, Тоест 40 лева на месец. Така че заповядайте. Добре? Благодаря ви, Стояна, за пасплатните лайфове. Откакто ви открих и слушам, всеки ваш лайф може да, кажете, Стояна, върнахте желанието да, ми, да мечтая. Продължавам напред с вашите курсове. Много се радвам. Благодаря, аз съм се могъж. Да, той променя животи също. Много коментари има. Извинявайте, ако не мога на всеки да обърна внимание, но искам да продължа нататък. Следващото нещо, един от най-важните закони, казахме, че вие имате между един и три урока и с този безплатен лайв вие може да разберете. Кои са уродците на вашата душа? Просто следете внимателно, изгледайте го после още веднъж този лайф и си ги запишете, за да може да ги отработите. Аз за това го правя безплатно. Казвам ви, че това нещо, което ви давам, то трябва да бъде платено и да е между 500 и 1000 лева. Но аз от любов към вас, ви споделям безкрайно ценни лайфове безплатно. Значи следващото нещо, което вашата душа може да е решила, е всъщност адаптация и промяна. Колко от вас имат страх от промяната, страх от приемането, страх от а, пътя напред? Ако вие не може да се адаптирате към новите реалности, ако вие изпитвате страх към промяната, ако вие се съпротивлявате на приемането на новите условия, ето много хора, когато настъпи, примерно там, пандемията, много мои колеги затвориха, защото всъщност те не можеха да правят лайфове на живо, не можеха да правят обучение на живо. Аз тогава реших да ви правя всека вечер безплатен лайф. И точно това нещо мене ме направи толкова известна. Защото аз започнах да служа. Който е слушал внимателно първите неща, които ви казах, ще разберете, че аз съм в мисията си, аз служа, аз давам безплатна информация, аз не пестия информация, аз не пестия моето време, защото аз се адаптирам към новите условия, аз нямам. Това е много важно, адаптацията и промяната. Напишете ми, ако това е за вас урока. Пуснете ми сърчице или плюща, ако го разбирате. Така, стояна има едни хора, дошли тук само за мръсурма от вас и вие трябва да се научите на приемане. Така, нямам страх от промяната, просто я е приемам. Браво! Изгледах два лайфа и си купих две книги. Значи, който иска дълбока промяна, замет си консталациите и пътя на душата. Добре, продължаваме нататъка. Следващи урок е това е битие и цялостност. Какво означава битие и цялостност? Това че вие смятате, че трябва да бъдете съвършени, за да може някой да ви приеме. Това не е така. Вие вече сте съвършени, вие сте правилен елемент в тая система и на повечето хора това е основния закон, поради който тяхната душа се е превъплатила. Да разберат, че вие вече в това битие сте цялостни и трябва да приемете и себе си и другите като идеални елементи в тази система. Спрете да чакате отвън външно потвърждение на това, че вие сте умни, че вие правите правилните избори. Че аз трябва някой да ви разреши отвън, това не е истина. Значи, основен закон на хората, които са в това проявление, е, че аз трябва да разбера, че в това битие, в това тяло, с това съзнание, аз вече съм идеален и цялостен. Поснете ми сърчице или плюсче, ако го разбирате, че най-важното за хората с този урок е аз да бъда себе си. Много от вас не смеят да бъдат себе си. Не можете да направите лайф, не можете да започнете да правите бизнес, не можете да се заявите. Повечето от вас сте в това, че битието ви управлява, а вие не може да управлявате себе си и да се изявите. Това е много-много ценно. Просто бъди себе си. Ние живееме в дуалности, но каквото и да се случва, винаги избирай себе си. Това е един от уроците, който вие трябва да освоите. Моля, напишете ми плюсче или ми пуснете сърце, ако това е вашия жизнен урок. Казахме, че между един и три жизнени урока вие в тази реинкарнация трябва да освоите. За да преминем към следващия, изключително много жизнени уроци съм ви подготвила на базата на моето 25 годишно обучение по метафизика. Скоро ще направя такава школа в България за метафизика, но аз искам да ви дам безплатно най-ценното. Какъв е урока на моята душа? Защото постоянно ме питате за това нещо. Вие трябва да го определите, защото цялата истина е във вас. Следващия урок може да бъде милосърдие, т.е. аз да бъда милосърден, аз да давам, да бъда съпричастен, аз да се свързвам с другите, т.е. аз да не бъда егоистичното същество, което ги правя а, за другите, обаче да ми бъдат благодарни, да ми пляскат, да получавам лайкове. Значи милосърдието е един много важен урок, който ние сме забравили. И когато вие започнете да бъдете милосърдни най-вече към себе си, след това и към другите, т.е. приемане, даване, свързване безкорисно служене, това е изключително ценен урок на душата. Може би във вашата сегашна реинкарнация това е най-важното. Защото ние живеем в егоистично общество. Всички гледат дай-дай-дай да взема, някой да преметна, някой да излъжа, а всъщност урока на душата може да бъде милосърдие. Аз давам, давам почи, давам каквото мога, без да искам нищо. Обаче като спазвам а, условията и това, което другата душа иска. Защото другата душа, ако не иска да вземе, тя няма да вземе. Разбирате ли, много е важен закона на даване и на получаване, това го учиме в констелациите. Така, следващият урок това е общуване с душата и любов. Колко от вас всеки ден се свързват със своята душа? Поснете ми плюс, че ако се свързвате с вашата душа и минус, че ако забравяте вашата душа. Искам да ви кажа, че много от мъките, които вие преживявате в този живот, може да е за това, че вие идеолопоклонничите и слушате ценностите и важностите на хората с ниски вибрации около вас, а вие всъщност не се свързвате всеки ден с вашата душа. Какво иска моята душа? Какви са моите цели? Какво ще ме направи щастлив? Защото душата. Това е божественото проявление във вас. И ако вие не разбирате, че вие сте тяло, вие сте душа, това е частицата от Бога, и вие сте дух, т.е. връзката между душата и Бога се казва Дух. Това е пътя всъщност. И вие ако не го разбирате това нещо, а идело поклонничета на други, аз съм нещастен човек и проживях своя живот на празно. Вие трябва да се свързвате с вашата душа, затова направихме това обучение пътя към душата. Който иска на констелации, казах ви, напишете констелации, който иска пътя на душата, напишете, ще ви пусна лик. Това е обучението, което всъщност ще промени вашия живот. И продължаваме нататъка. Следващия урок, който може би иска да освои вашата душа, това е проявата на моето истинско аз. Аз като творец, аз като личност. Повечето от вас, вие сте забравили какво е това да съм личност. Повечето от вас изобщо, вие не знаете кой съм аз като личност. Има много псевдоучения, които ви казват, служи си егото в задния джоб. И тези учения не разбират, че егото всъщност е личността. И ти, ако нямаш граници, ти, ако не знаеш кой си като личност, ти, ако не знаеш какви са твоите ценности, какво ти искаш, ти всъщност потискаш себе си. Разбирате ли, много е вредно да слушате хора, които са неграмотни и не разбират, че егото може да бъде здравословно. И че след като ни е дадено егото, то трябва да се поддържа в здравословни граници. Вие всъщност сте на този жизнен път, точно защото нямате его, не поради прекалено високо его. Вие сте тук точно защото нямате ясно изразени граници, ясно изразени приоритети, ясно познаване на своите ценности, т.е. вие не познавате вашето его. Това е моята гледна точка, абсолютно. Значи, когато вие не разбирате кое е моето истинско аз, кой съм аз като личност, вас околните и всичко всъщност ви подглъща и започва да ви асимилира и да ви изтрива. Не слушайте гурута, полугурута, психолози и хора, които ви обясняват да потискате егото си. Не, не го потискайте. Поддържайте го в здравословни граници, защото егото е всичко, което е свързано с целеполагане, лични граници, постигане на постижение. Кой съм аз като личност физически, психически, емоционално? Ти еко нямаше его, ти си кръгла нула. Това от мене го запомнете. Това е един от най-токсичните съвети, аз, който аз съм чувал от колеги. Даже се чуда къде се обучавали и къде се дипломирали. Значи, чуете ли някой да ви обяснява потисни си егото, това е човек, който не разбира как правилно функционира частите от личността. Поснете ми сърчице или плюще, за да я разбера, че вие осъзнавате най-важната част да проявите собственото си аз като творец признавайки себе си, признавайки другите и поставяйки всъщност лични граници. Как да постигна на здравословни граници? Запиши се на аз съм се могъш. Запиши се на душата или се запиши на констелациите и ще ги изградиш. Но това е много ценно, защото вие слушате токсични съвети от псевдопрофесионалисти от сутрин до вечер. Ти нямаш нужда от него, например. Отдавна не съм попадала на ваш лайф, това е на пари определено. Така, следващото нещо е, че ние трябва да определим нашия аз като лични граници, т.е. кой съм аз. Личността се определя от ваши граници. Това може да е смисъла на тази реинкарнация. Какво може с мен и какво не може? Ние имаме ясни физически граници, ние имаме емоционални граници, ние имаме времеви граници и ние имаме различни граници. И всъщност ти, ако нямаш граници, ти не си личност. И понякога душата се преражда, за да се научи да слага граници. Поснете ми сърчеце или плюща, ако осъзнавате, че околните не могат да разберат каква вие личност сте, ако вие нямате конкретни граници и не знаете как екологично да ги заявите. Много от вас ми казват, но тук ми минават личните граници, звънат ми по нощите, не ми зачитат правата, те другите не са виновни. Ти си виновен, защото не можеш да се самоопределиш като личност, защото слушаш токсични съвети, махни си егото, потисни си егото, ти ако си душа, всички ще ги приемеш, на всички ще се кланяш, ще работиш за 2,50 с ДДС, моля ви осъзнайте се. Душата идва в материално тяло и на нея и трябват конкретни граници. Така, следващото нещо, което е много ценно е, а, че аз трябва всъщност, когато поставя граници, да поставя първо Бога, после себе си, пред другите. Повечето от вас поставят над себе си децата, парите, казах ви го още в началото за идолопоклонничеството. Когато вие поставите нещо над себе си, вие всъщност не, не взаимодействате правилно с системите. При много от вас трябва да разберат, че трябва да бъдат любов, но любов първо към себе си, след това към другите. Ако това е жизненият ви урок, напишете отдолу. А, аз съм центъра на своята вселена. Мога да ви изпратя линка, моята книга, която ще ви помогне. Но вие винаги трябва да слагате себе си на правилното място и да давате единствено от изобилие. Следващия урок е това е доверие в себе си и доверие в другите. Защото повечето от вас вие не се доверявате на света. Но това да не се доверявате идва от това, че вие не се доверявате на себе си. Трудно се поддържа егото в здравословни граници, но не пречи. Не, изобщо не, е. изобщо не е трудно. Много е лесно. Аз не познавам човек, който да наценява себе си. Всички хора, които познавам, дълбоко подценяват себе си. Разбирате ли? Нарцисите са не повече от 5% от всички хора, които вие познават. Вие всъщност проблема е не, че някой се наценява, проблема е, че вие подценявате себе си и затова ви го казвам, че това е урока на душата. И вие от живот в живот се превъплащавате, за да ги научите тези неща. Аз искам ние сега да ги осъзнаеме, и да, се, да вземеме уроците и да може всъщност да започнем правилно да взаимодействаме. Сега, следващото нещо е урока аз да бъда уязвим. Тоест аз да мога да представя себе си без маска. Колко от вас а, представят себе си единствено с маска? Аз съм ледена кралица, аз съм голямата шефка, аз съм железната майка, на мене не ми пука. Всъщност, когато ти представя себе си с маска, ти а, не може да се каже, че се доверяваш на света и не си в твоето място в системата. Най-голямата сила е всъщност ти да можеш да проявиш своята слабост, а повечето от вас не си проявяват слабостта. Тринайстото нещо е ние всъщност да разбереме, че промяната че промяната всъщност тя е неизбежна и ние трябва да се научиме да виждаме другите такива каквито са. Защото понякога ние си ги измисляме. Например, ние влизаме във връзка и си измисляме какъв ще бъде нашия мъж. Той може да няма нищо общо. Ние си мислиме, сега ще един кредит, той ще стане милионер, ще заминаме за Испания, там ще ми купи, а той човека изобщо няма такива... Намерение. Т.е. когато ви идеализирате нещо, когато не сте критични и реалистични, поставяте нещо на пиадестал, нещо започвате да си го измисляте, вие всъщност се отдалечавате от божествената функция на вашата душа. Че промяната и всичко всъщност е неизбежно и че аз трябва да се науча да ги виждам нещата такива каквито са. Поснете ми сърчице или плюща, ако разбирате, че ние трябва да приемаме истината, да признаваме истината, да се съгласяваме с истината и в последствие да разбираме, че всеки има личностно възприятие. Една и съща случка, трима човека ще ви я разкажат по различен начин и всички ще са прави. Повечето от вас смятат, ама то няма ли вселенско правосъдие. Ами правосъдието е в очите на този, който те съди. А Господ не е съдник, Господ е любов. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Че ви една и съща случка, например, нещо е станало с вашия съпруг. Вашата история няма нищо общо с историята на другия човек. Затова ние трябва да се научиме да гледаме реалистично, трябва да се научиме да бъдеме на нашето място в системата да имаме силата да приемеме и на другия човек гледната точка. И последното нещо, което съм написала като жизнен урок, това е, че трябва да се научим на благополучно взаимодействие. Защото а, повечето от вас не разбират, че тези кърмични връзки ние може да ги прекратим едностранно като, да, точно така, Милтън Ериксон. <съща> По тази логика, ако не мечтаем, идеализираме, как ще осъществиме мечтата. Ами, Филип, Пс, ти не разбираш. Виж сега, ти може да мечтаеш. Въпросът е тази мечта да ни я идеализираш. Ти да можеш да живееш тук и сега и да се чувстваш щастлив, дори да нямаш тази мечта. Защото ако я идеализираш, което означава аз ще бъда щастлив, само ако го имам това нещо и само ако се случи по начина по който аз искам, означава, че се поставяш на мястото на Бога, който може да е предвидил за нещо за тебе много по-добро. Поснете ми сърчице или плюща, ако вие не разбирате, че има пространство на варианти и за вас има 5000 варианта, които може да са по-добри и по-различни, но вие сте се зациклили точно за този случай и изпитвате силна болка, недоверие, отрицания към Вселената, мъчите се, изпитвате силни чувства от това, че в момента вие не изживявате това нещо, това означава, че го идеализирате и вселената от любов към вас го взима и го маха от вас и вие никога няма да го получите, докато не се научите да живеете тук и сега и да бъдете щастливи без него. Аз мога да ви го кажа на мой случай, защото аз 12 години нямах деца и смятах, че аз няма да съм щастлива, ако нямам деца. По същия начин, че аз ако нямам милиони, няма да съм щастлива. В момента имам милиони и съм щастлива, защото се научих още преди 12 години да бъда щастлива и без деца, и без милиони, и без къща за толкова хиляди, нали, тук. Разбирате ли, най-важното е аз живея тук и сега. Не в миналото, не страдам за миналото, не в бъдещето, щастието е единствено тук и сега. Аз мога да имам цели, но тези цели просто ги прописвам правилно, правя действия, но без очакване. Защото а, Вселената винаги има по-добър вариант, отколкото вашия ограничен мозък може да го измисли. Поснете ми сърчице или плюща, ако го разбирате, защото много пъти съм го говоря това в лайфовете, но като ви чета коментарите, осъзнавам, че още не сте го разбрали. Много пъти ми се е случвало да идеализирам някой, много пъти искам той да ми е приятел, а това така и така не се е случва. Точно и Вожеков. Когато поставяте на пиадестал един човек, една жена, едно там желание, пари, каквото и да поставите на пиадестал, и да почнете да му се кланяте като на Бог. Знаете, че в Библията пише не си правете идоли и комири. Какво означава това? Значи, че аз се отричам от моята божествена същност. Аз смятам себе си за нещо нищожно. А това нещо е нещо велико. И аз само ако го имам, аз ще се чувствам велика или велик. А това не е истина, защото това отрича вашата божествена същност. Вие дори и да го нямате това желание, дори и да нямате децата, дори и да нямате милионите. Вие в момента трябва да се чувствате щастливи, защото а, за да се родите, шанса е едно на 7 милиарда. Дали Господ е направил грешка точно с вас? Благодаря Стояна. Толкова хубаво го обясни за това тук и сега. Точно така за идеализацията. Щастието е тук и сега. Парите са ви тук и сега. Възможностите са ви тук и сега. Ако мислите в миналото, там има само болка, страдание и някакви неща, които трябва да са ваши уроци. Ако мислите за бъдещето само, вие ограбвате себе си. Вие не се наслаждавате на вашите деца, на вечерата с вашия любим, не взимате от живота всичко. И вие по този начин обесценявате Бога, защото вие сте Бога в действие. Поснете ми сърчеце или е плюща, ако ги разбрахте основните уроци, заради които трябва да научите като душа от светлина в тази реинкарнация. Който иска в дълбочина, може да се запише на констелации, за да разбереме какви са родовите програми, да работиме с майка и баща. Който иска директно да общува с неговата душа, може да се запише на курса Пътя на душата. И на всички от вас ви препоръчвам да си вземете бестселер книгата ми, която се казва Силата на рода, която ще ви разкаже много за душата, реинкарнациите, кармическите връзки. Тя е цялата само практики бестселер номер едно в България. Каквато и книга да си поръчате, в момента върви с уникален курс, който се казва Законите на живота. Така че ще ви пусна линк. А който иска цяла година менторство с мене, може да се запишете в нашата VIP група. Само за 580 лева в момента е намаление. За 12 месеца имате над 200 видеа и всеки месец две лични срещи с мене с консултации и една среща с жени, което е безпредседентно. Така че напишете, ако искате да се обучавате при нас, аз мисля, че много ще ви бъдат полезни тези обучения. Сега ще отговоря на ваши въпроси. А, вяра, а когато състоянието на другите резонира в мен през поделянето на разговор, пробвала съм много техники. А, Вижте сега, щом попивате състоянието на другите, това означава, че ние, вие нямате връзка с себе си. При всички положения ви съветвам да си купите обучението за душата, защото там вие ще можете да седите в състоянието на наблюдател, без да ги съдите, без да ги съпреживявате, без да умирате с всички, без да се раждате с всички. Затова мога да ви пусна линк. Но по принцип вие тренирайте да наблюдавате всичко а, около вас, без да влизате вътре като съпреживяваш човека, да бъдете в ползата на наблюдател, т.е. божествената гледна точка защото по този начин вие придобивате силата да избирате вашите реакции ако сте дълбоко емоционален човек вие а, реагирате бурно, драматизирате плачете, жертва сте експанзивни сте а вие трябва да бъдете в ползата на наблюдател за да може да прецените всъщност каква е правилната реакция, това е много много ценно това го учиме на НЛП в момента в ВИПа имаме цял месец посветен на това, как аз да не бъда реактивен, а да бъда проактивен. Тоест да имам една пауза, да бъда наблюдател, да се науча да преценям аз, моите действия. Имате три срещи с ментори, така че ако искате, влезте в Виб групата също може да го отработиме. Задавайте вашите въпроси. Точно на това работя. Добре. А, сега, първия въпрос е кои са знаците, че сме на правилен път? Знаците, че чувате душата, са, например, когато вие се чувствате в еуфория, в радост, в благодарност, в висока вибрация. Когато вие сте в ниска вибрация, това означава, че не сте на вашето място, а сте в позицията на някой друг от родовата система и че вие всъщност не сте на правилния път. Високата вибрация – аз съм на мой път, ниска вибрация, повтарящи се сценарии, негативност – аз не съм на моя път. Прекрасна си стояна, случайно се запознах с съпруга ти в Турция и се заговорихме за положителното мислене и аз вярвам в такива неща и той ми сподели, че се занимаваш. Много се радвам, поръчах си книгите, благодаря ти ради. А, така, Ванта опитвала съм и съм успявала ВИП групата. Ще ви пуснеме добре. ВИП групата е много ценна. Когато влезете в нашата VIP общност, освен си всичките 200 безплатни видеа и три лични срещи с мене и с жени на месец, вие имате и 10% намаление на всички обучения. Значи обучението е, кое е 500 лева, вие 50 лева по-малко плащате. Така че всичко се изплаща. Слава Богу, аз имам достатъчно здраве. Това е чудесно. Задавайте въпроси. Благодаря за този лайф и аз благодаря. Сега, Елена пита... Аз не мога си разчитам. <laughs> наказание ли е кармата? Не, е кармата никога не е наказание. Кармата е закона на любовта. Тоест, вселената толкова ни обича, че ни дава още един шанс да изживееме това, което ние сме изживяли и не сме реагирали чрез приемане, любов и благодарност. Още един път ни се дава като опитно за да може ние да отреагираме правилно. Въпрос на Елена Стамова. Ако душата иска да остане сама, какво значи? Значи, че вие имате нужда от уединение. Вие имате нужда да послушате себе си. Вие прекалено много участвате в животите на другите и вие не можете да бъдете щастливи. Винаги слушайте душата си и се запишете на моето обучение за душата. Силвена пита каква е кармическата задача за мен. Вижте сега, всеки един от вас има конкретна кармическа задача. Аз съм ви дала тук 20 задачи на душата. Вие може да имате една от тях, втора от тях, трета от тях. Ако имате нужда от лична консултация, може да се свържете на телефон 0879 222036 с мен или жени, за да работиме заедно. Какъв е урока на душата, когато непрекъснато трябва да се грижа за някого? Ами, Надя, чуй го лайф от начало. Може да е лични граници, може да, е, да отстояваш себе си, да бъдеш истинската себе си. Слушай лайфа и сама ще си го сложиш какъв ти е а, кърмичния път. Ако не се запиши на курса, който започва сега по констелации или пътя на душата, за да може да работиме с теб и да установиме. Нали осъзнавате, че на едно съобщение, тук аз не съм врачка, аз не се занимавам с такива неща, не мога да ви кажа какво ви е, какъв ви е пътя, но аз познавам инструменти от акашови записи, от констелации, от пътя на душата, от архангелите, ангелска терапия и всъщност това може да ви помогне вие сами да намерите във вас какъв е пътя на душата. Как да прекъсна на повтарящи се сценарии? Запиши се на констелации. А, така, за една година бях учелник, имала си нужда. Чувствам чувство на вина. Чувството на вина не е твое, то идва от твоята майка, запиши се на констелации, за да го преработиме. Преживявам големи... Опитвам разни неща, работя върху себе си, иначе запиши се на констелации. Благодаря, Стояна, за мен днес започна е пътя на душата с тази лекция. Много уроци. Пътя на душата ще преобърне вашия живот. Казвам ви 37 видя И вътре имате над 10 часа практика. Значи общо 47-50 часа с мен и с жени. Ви ги даваме за 500 лева, 10 лева на час. И това е нещо, което директно ще преобърне вашия живот. Няма такава цена и няма такова качество. Пак ви обяснявам. А какво означава, когато душата тъгува, че е сама? Означава, че вие не разбирате себе си. Душата никога не може да е сама, защото ние винаги сме свързани в цялото. Означава рая, че вие сте загубили себе си и общувате с хора, които не ви хармонизират и правите дейности, които не ви хармонизират. Вие сте ангел, благодаря. Ако има обещания, че нещата ще се променят, ами не може да очаквате обещания. Гледайте действията. Запишете се на душата или запишете се на констелациите, за да разбереме защо другата душа реагира така. А, стояна ти как си чу душата и започна вълшебното пътешествие. Чрез прилагането на тези практики. Аз съм завършила 5 курса по регресология. Завършила съм над 10 курса по констелации. Даже много ми стана смешно, защото в украинската асоциация за констелации са ме написали там като констелатор с номера, може да ми се обадите. Но чрез себе познаването ти започваш да не обръщаш внимание на околните, а да слушаш себе си. И когато чуеш себе си, защото душата говори с много тъна глас, всичко, което е шумно, което е такова прекалено като цирк, това не е вашата душа. Вашата душа може да я чуете, когато вие сте в тишина, когато вие пишете, когато вие медитирате, когато вие питате себе си. Това е ценното. Всичко останало ви продава неща, мани, манипулира ви. Вие, ако не знаете, вашите ценности ги изкривява. Стояна, кога ще излезе твоята книга за чакайте и за здравословното общуване? Ами първо тая година ще напиша за душата, защото виждам, че е голям отклик. След това ще бъде и за чакрите как да се свържем с нашата душа как да разбереме. Късно видях лайфа. Ами, изгледайте го от началото. На YouTube имам няколко лайфа за душата. Изгледайте ги тях и се запишете на обучението по констелации, обучението пътя на душата. Замете си книгата Силата на рода. Много ще ви бъде полезна, за да разберете. Всичко е много интересно. Избората ми на партньор става все по-добър. Отново не се получава. Защо? Жана, запиши се на констелации и повтаряш някакъв в родови модел, трябва да видим откъде идва. Продължаваме следващите въпроси. Веселина, как да сложим край на сложните отношения? Трябва да разберете дали са кармични вашите отношения, защото отношенията, които ние преживяваме, са три вида. Първия вид това е сродна душа, Тоест .е. чувствата е много голямо привличана от тая душа. Втория вид отношения това са кармичните. Т.е. вие чувствате силно привличане, обаче безкрайни претенции, някакво отблъскване. Такива казахме, че са майка и баща, обикновено тук са децата, обикновено тук са партньорите, защото имало нещо в предишните прераждания и трябва да се отработи. Тук е уникална техника, която се нарича разплитане на кърмичен възел. Кога нашите отношения са кърмични? Когато партньора не ви обича? Когато вие страдате без определена причина, когато има някаква клетва за вечна любов от предишни прераждания, когато имате прекалено много обещания, обиди, някакви очаквания, това пак идва обикновено от предишни прераждания. Когато не може да влезете в брак, т.е. много искате да влезете в брак, обаче все не ви се случва. Когато сте в тригълника на Картман и не може да излезете, с каквито и да е преработки, когато имате обед за безбрачие, когато имате обед за духовно служене, когато партньор е зависим, например, сте в зависими отношения, когато има силна агресия от ваша страна или от страна на партньора, когато има много силен недостиг на пари във връзката, когато, например, има физически симптоми, то човек ви привлича, обаче, примерно, ви Предизвиква гадене или не, някакви други физически симптоми, включително и на женските, полови органи. Когато има без причина ревност или прекалено силни някакви емоции, когато има незавършени отношения, не може да забравите конкретен човек. Когато има отрицания към партньора, когато страдате заедно с партньора и сте прекалено лоялни на партньора или на родители. Това са кърмични отношения. Когато искате да ги контролирате, когато има чувство за вина, за срам, за страх, за агресия. Когато има клетви, отмъщение, обиди, когато, примерно, не го обичате партньора, обаче не може да се разделите. Поснете ми с или плюща, Ако разбирате, че всичко това всъщност означава, че имате кърмична връзка с вашия партньор и трябва тази кърмична връзка да се прекрати чрез разплитане на кърмични възли. Като това, което ви казах за партньора, може да въжи за майка, баща, дете, приятелка, приятел. Има и трети вид отношения, това са пламъците близнаци. Ако ви е интересно, ще ви направя отделен лайф за пламъците близнаци. А, това са частите от една душа, която едновременно се е преродила. Като едната част може да е жена, другата част може да е мъж, обикновено са души, които са коренно различни, например като раса, например като проявление, като потребности, като всичко. И в един момент тези две толкова различни души всъщност са част от една душа. Хем се привличат силно, хем много силно се отблъскват. Това е третия вид кармична връзка, ако иска да ще ви направя такъв лайф. Но за мен е много ценно да разбирате разликата между първия вид кармична връзка с родна душа, втория вид кармична връзка, това са тези кърмичните възли, които се формират. И третия вид, което е пламъци близнаци. Те са абсолютно различни трит. При първия вид вие изпитвате симпатия и се едно човек го познавате от хиляда години. При втория вид, казах ви ги всичките 20 симптома, а при третия вид изпитвате много силно привързване, обаче и много силно отблъскване. С нетърпение очаквам книгата за душата. Не знам кога ще се появи, но по-добре се запишете на курса, защото той ще ви даде много отговори. И продължаваме. Сега а, веселина, как да сложиме край на сложни отношения. Край се слага чрез разплитане на кърмичен възел. Ако не става по друг начин, при мен или при жени може да си запишете регресия или може да се запишете на курса за констелации или пътя на душата. Лора Костова, какво е... Какъв е урок от ситуацията? Урокът от ситуацията вие трябва да я пропишете. Не случайно съм ви дала тази техника 100 108 благодарности за кармични уроци. Защото, скъпи приятели, кармичните уроци вие трябва да си ги пропишете като душа, с вашето съзнание. Ако вие не научите кармичния урок за какво ми е дадено това изпитание, вие наново и наново в различните реинкарнации, в същия живот ще го. Привличате това нещо и наново дори с различни партньори ще го преживявате. Поснете ми сърчице или плюще, защото ние сме тук всъщност, за да научиме най-накрая уроците. Първият ми курс Курса на душата, той постави основите на моята огромна трансформация и осъзнаване. Много ценен курс. Вижте виолета, Тончева, какво е написала, като отзив за този курс. Всеки един от вас трябва да се запише на този курс. Който иска, ви съветвам да се запишете и на констелациите живото променяш и на душата. Ако сте минали едното, запишете се на другото. Ако не сте минали нищо от тях, запишете се на който и да е. Втори ред на мисли, възможно ли е изобщо да достигнем до такава извисеност и знания, за да разбереме наистина колко е велик този живот. Възможно е, разбира се, да само, че искам да ви кажа, че вие когато научите всичките си кармични уроци, в един момент вие ще трябва да се пренесете в следващия ви живот. За това вие ги научете, но не си поставяйте тази поза, аз съм свръх Бога, аз всичко знам, аз съм много добре, вие всички сте нише стоящи, защото това е високомерие. Стигна до 80 благодарности, това е добре. Сега, Виолета ме пита бъбречно заболяване какво може да значи. Бъбречното заболяване, бъбреците, който е минал констелациите, знае, че това са страховете ви. И това са родови страхове. Който не е минал констелациите, да се запише там, да се види от какво точно е този страх, защото имаме от рода на майката, има конкретни случаи, които трябва да се върнат, да се преработат, може да от бащата, но може да бъде от, бивши, от минали животи, от предишни реинкарнации може да бъде и от сегашния живот. Точно за това ви ги предлагам двата курса. Който иска да се запише в констелациите, който иска да се запише в пътя на душата, защото там работиме с регресия сегашен живот, регресия минал живот и прогресия, т.е. аз да мога да определя кое мое бъдещо действие ще ми донесе на мене полза, като питам моята душа. Това е безценен курс. Защото вътре вие се срещате с вишото аз, имате регресия, имате прогресия, имате преди Натауна, преди да се родите какво вие сте чувствали, как да го отработиме, имате Ангели, Архангели, специален модул 7 Видя, имате за вътрешни енергии, които вие сте приели от околните, как да се защитите, имате как да си върна личната сила, имате как да работя с симптом, защо съм я придобил тази болест, защо защото съм, моята душа е решила точно това нещо да го преживее. Това нещо го учиме на курса. Констелациите са следващия курс. Много се радвам. А, коя книга най-добре е на темата Силата на рода си земет? Така, продължаваме нататък. А недред ме пита каква е кармичната задача. Петя ме пита каква е кармичната задача. Ами аз ви отговорих в началото изгледайте го целия лайф. Силвия, кой е сродна душа? Вече ви обясних човека, към който вие намирате симпатия, който веднага а, ви импонира. Кърмични са всичките, които ви обясних с тези 20 признака. Така че може да разберете защо вече 8 години не намирам подходящ партньор. Сега ще ви обясна, Виолета. Първо, ти можеш да имаш а, проклятие или забрана или обещание, което си си дала в този живот или в предишен живот. Това го учиме на курса за душата. Освен това, ти нищо, че в момента нямаш 8 години партньор, ти може още да имаш някой на партньорското място. Тоест, ако ти изпитваш силна емоция към предишния си партньор или го идеализираш и много се радваш за него, това означава, че мястото на партньор до тебе е заето. Или ако твоята майка, примерно, и купуваш неща, грижиш се за нея, партньорското място е заето. Или ако имаш куче, или ако извисяваш твоето дете, може да си поставила приятелка, може да си поставила работата си. Имам такъв уникален курс, който се казва Системата любов и интимност, вземи си го него и се запиши на констелациите, за да установиме кой седи на партньорското място. Защото вие, ако нямате партньор, това е нарушение на системните принципи и значи, че на мястото на партньор сте сложили нещо. Поснете ми съвчецели плюс, че ако го разбирате и лайфа ви е полезен, защото изключително много съм се постарала да ви дам много ценна информация. Така, а когато имате а, страх от живота, това означава, че а, трябва да работите с душата и трябва да работите с вашия род, защото този е страх, той не идва от вас. Обичам те стояно, обичам мисията си, видях много, моля те, помогни ми да успея. Нещо ми излиза тук. Както и да е. Добре, Силвия, кой е средната, сродната ми душа? Мисля, че съм отговорила на повечето неща. Ивалина, може ли? Не мога да го разчета, какво съм си написала. Краси, ако не сме щастливи, какво да направиме? Ами запишете се на курса за душата, защото там вие ще разберете всъщност как да бъдете щастливи. А, добре, скъпи приятели, благодаря ви много за вниманието. Ще ви пусна линкове за нашите предстоящи обучения. Ви групата цяла година с мене може на всякакви теми да комуникирате, всякакви лични казуси да пускате. И аз ще ви отговоря. 580 лева на година може и да разсрочно плащане. Констелациите се запишете. Това е за рода, родовите сценарии. Запишете се на душата. Вече ви обясних колко е безценен този курс. Замете си книгата Силата на рода или която е да е книга. Сега пускаме на промоция с курс подарък за 100 лева. Който иска, напишете ми в коментар. А, поснете ми доколко за вас е полезен този лайф от 1 до 10. Доколко искате такива лайфове за душата. Дали искате за пламъци, близнаци, за кърмични връзки, за мисията, за рода, за майка, за баща. Напишете ми като коментар, за да разбера. Благодаря ви много. Прекрасна вечер. Чудесна нова седмица ви пожелавам. Утре от 10 часа пак ще имам лайф. Целувам ви и помнете, че аз ви обичам и че всичко, което правя е за да може вие да осъзнаете вашата роля на светлина и на любов. И който и каквото да ви казва, дори никой да не вярва във вас, искам да знаете, че там стои стояна, вярва във всеки един от вас и аз знам, че вие ще успеете. И всичко правя, за да може вие да успеете. Аз ви служа. Споделете лайфа, за да стигне до повече хора. Мисля, че е много ценен и бъдете благословени. Прекрасна вечер и до скоро!